Здравейте хора, аз съм Габи. Днес ще ви покажа два календара за 2016 на Хотел Трансилвания и на Миньоните. Извинете, не е обърнат. Да, както казах, ето го на Миньоните. Ето го календара. И ето тук се закача. Сега да започнем с първия календар. Ето го на Миньоните. Тук са месеците януари, февруари и март. Следващата част е с пингвините от Мадагаскар. Април, май, юни. Следващата е с отвътре навън юли, август, септември. Да, ето са април, май, юли, август, да. Август и последната страница е на у дома. Октомври, ноември, декември. Отзад има една коледна картичка. Тук 4 милиона, но аз съм ги изрязал. Добре, сега да преминем на календара на Хотел Трансилвания. Както виждате, той е за 2016. Първата страница е Хотел Трансилвания, както надзира календар месеците. Втората страница е на дракони, ездачите от Бърк. Третата е на фантастичната шесторка. Последната е на Спайдермен. И ето ги 4 миньончета, за които ви говорих. Това тук е Весела Коледа, покана за приятел. И ето това такива миньончета, за да украсите хата. Ето това беше от мен, хора. Очаквайте още клипове и още календари. Чао!